Здравейте! Днеска е една прекрасна неделна сутрин и ние отиваме на излет цялото семейство в един хидропарк, където ще има състезание по спортен риболов. И там смятаме да си опитаме късмета, или поне Алек смята да хване въдичката и да се опита да хване някоя рибка. Нали така, Алек? А пък нашия татко пък ще участва в награждаването на победителите, кой е хванал най-голямата риба. Смятам, че ще бъде интересно за всички. Времето навън е прекрасно, слънчево, топло, така че смятам, че ще си изкараме един прекрасен уикенд. Като цяло аз в момента съм в 30-та гестационна седмица, вече. Чувствам се добре, коремчето вече много е пораснало. Много се задъхвам, почва да ми тежи, доста такива неприятни чувства към края на бременността, но това е нормално. Разположенията, които усещам тук през последните, може би една-две седмици, откакто времето се затопли, е, че когато ходиме на разходки, по-дълги разходки особено, и когато навън е много топло, започват да ми се подуват леко пръстите на ръцете и долната част на краката, около пръстите. Но това може би е от топлото време навън и по-дългото стоене прав, което смятам, че е нормално. Също друго неприятно усещане е крампите, които получавам не толкова често, но се случва по някакъв път през нощта. Такива неприятни схващания в пръстите. Но, слава богу, бързо се справям с тях, като опъна крака в противоположната посока. И така, бързо се справям с тези неприятни усещания. И като цяло е това за този етап от моята бременност. Чувствам се добре. Жизнена съм, радвам се на хубавото време, радвам се, че имаме възможност да излизаме навън вече, да ходим, да си правим по-дълги разходки. И така, като цяло това е за тази седмица, ще се видим пак, наскоро. Ето го и малкия рибар Алек, който се опитва да хване някоя голяма риба. Наистина много се забавлява, дано да успее да хване някоя рибка, да се радва още повече. В момента сме на едно прекрасно съоръжение, което е единственото в България, където се провеждат състезания по водни ски. Но ние тук сме по друг повод. На този хидропарк се провежда състезание по спортен риболов, което и участниците отсреща. И след като приключи, след около половин-един час, нашия татко ще бъде един от хората, които ще награждават победителите. И този, който е хванал най-голямата риба, разбира се. Пожелавам успех на всички. А ние се наслаждаваме на прекрасната гледка на Витоша, която все още има много сняг по върховете. И на хубавото време, разбира се, сред природата. Докато чакаме цялото това мероприятие да свърши, аз съм седнала на едно столче, на едно хубаво кафенце и си почивам, докато мъжете се забавляват по-мъжки, както се казва. И очакваме, може би пък те да са нашите победители. Пожелавам успех на всички!